Здравейте, приятели! Какво става, Аз хора? съм Спенс и тук с мен е Митко от 230. И здравейте от моя канал. Аз снимам в момента на моето устройство. Аз съм Митко 230 и това ще ми бъде първият клип, който ще бъде на Майнкрафт. Ще играем заедно с Спенс в негов сървър. Няма хакове, мапове или нещо от този сорт. Мисля да почнем в село. Не, ще почнем нормален сървайвър. Спенс ще направи сървъра. И така, Спенс, давай направи сървъра. Ще го кръстя с знак, ето го този знак, с и М, Survival. Ако не сте гледали другия ми клип, гледайте го, той е на Pixel Gun, оставите коментари. Да, ударете по един лайк. И на моя клип, ако ви хареса, абонирайте се за мен, Мито 230 и за Spence Production, естествено. И ако ви хареса, напишете долу в коментарите на мен или на Spence Production дали искате да правим поредица на Майнкрафт. Нали почваме оцеляване. И ако надяваме се да ви хареса. Ако ви хареса, абонирайте се и за мен, и за Spence. Ще направя някаква произволен сит. Ето го, не съм го гледал от никъде. С затворени очи го направих. Той може да потвърди. Да, с затворени очи. И нека да започваме. Отмахай са! Излизам за малко, за да го... И да, аз спрях за малко, защото тук влезна един маник, който трябва да се махне веднага. Survival. И започваме нашия Survival. Опа, пребъгнах нещата. Добре, ще изхвърля тези неща, няма да го ползвам. И аз влизам също, както виждате ми бъга. Добре ми върви горе-долу. Махаме тези работи, за да не кажете, че сме читвали. Никой няма да ги взима. Ще играем чист survival. Махам тези работи. Така. Тук в инвентаря. Добре. И нека да започваме нашия survival. И започвам, ще ударя първото бокче счупено. То ще бъде от пръст. Па! Да подпишем пакта. Да удари ясен път. Да ударя ясен път. И така, дами господа. И първия блок беше счупен. И втория блок беше счупен. Добре, дай да наберем дърво. Мисля да си направим с Спенс една хубава къща. Ето до тази рекичка предлагам да е. Аз ще набирам дърво, Спенс. Да бера малко гъби сега. Там има гъби. Спенс ще бере гъби, аз ще бера дървенци. Тя по средата на това тъмното езеро. Надяваме се този епизод да ви хареса. Гледайте от моя канал и от Митко. И не забравяйте да следите моя Спенс канал, защото това ми е първи клип, но няма да бъде последен. Разбира се. И мисля в този И аз така мисля, Спенс. Сега сме и ми спря да снима. Може не е спрямо. Продължавам да спирам дърво, Спенс нещо му лагна и му спря да му снима от приложение. Но аз продължавам да снимам. Добре. Не очаквайте от мен този клип. Този клип ще бъде мой, но ще играем с Спенс. Все пак ще играем, той ще говори тук. Макар и той да не снима,
Ще, Втори клип, втори дел. Във втори. ще оправим нещата, ще оправим всичко, което успеем, ще му прегледаме устройството, за да видим какъв съответния проблема и да го решим. Единодушно. Не се очаквайте, че Спенс да снима. Кажи когато клипът е около 10 минути. И така, дами и господа. Събирам тук, ще събирам малко върба. О, Спенс, гладен съм. Ще не говоря на теб, Тролфейс. Ще помоля Тролфейса да не се обажда в нашите клипи. Добре, няма. И така, мисля, че това ще ни стигне. И да почваме да играем, но трябва първо да намеря Спенс. Ето го и него да... Аз мисля си шибнем един крафтинг тейбъл и да такова. И да направя дъски и да направим една малка къщичка. Но Спенс, аз съм гладен. Ей, шибнем къщата. О. Дами и господа. Мисля тази къща да е само да махна. Мисля да убия това прасе, ако не мърда то. И ес! Хората с пържолка взима. Не само едно. И тя дори не ме нахрани. Добре, това ще е сега къщичката. Гледайте предишния клип. Пейте коментар. Дали да продължим, както каза Спенс. Аз не знам защо сложи дърт. Ау. Това заболя. Да направя един крафтинг тейбъл. Мога да направя крафтинг. Добре, това Да, и взимам дъски. Шибвам един крафтинг тейбъл, първия workbench. малко е несиметрично, сега ще опитам да я видам. И пам! Ще бъде крафтинга. И ще направя колкото мога дъски. Така. Малко. Опа, аз почвам да запазя. Опа, тук. Мисля да направя още дъскички. То може. И добре. Още къща. Като наберем малко ценце, мисля да не, няма да облицоваме, миномобилката отгоре ще направим И да. на къщата. Спенс, имам някои неща за теб. Инструменти или какво? Нищо ще дам на човека.
И често да направим, бе. Може да не те мочикаря. Мутикара просто. Аз съм мочикаря. Добре, през нощта ще се барикадираме и те. Предположение, че няма врата. Да. Барикадираме. Защото трябва да излезем и да ловим нещо. И така. Колко става клипа? 10 минути. И аз отивам навън да ловя нещо за Спенса, не знам. Съм пригодна. И като набър, ще го труша с смети. И аз съм гладен. Но аз съм пригодна. Спенс, аз ще ходя да търся храна. Да търся някоя рибка или тук. Помолих Троуфейса да не се обажда, но той... Мисля да направим малко повече с естествено на нашата. О, Спенс, намерих пещера. Айрон има дори. Ама Мисля да направим Тук равин ли има нещо? по-естествено. По-естествено. ара. Не се купа. С камъна Не кек само се на купае. Ау, да, бе, се избавям. Ще си взема Добре, малко мисля, че камък. ще излезе бая. Ей, пичка, бе. Трофейс ми удари, дами и господа. И намерих кол. Става вечер, по-добре да се прибираш. Вземи кола да направим факли в къщата. У нас само едно има. Не да, ще се не зачерпа. Яйте. О, започва да става вечер. Ами да, затова се прибирай. Защото е мама отстари. Прибирай се, бързичка. И аз се прибирам. Ивеле. Скъпи, прибрали се от работа. Намерих ли нещо? Намерих. Какво намерих? Коли не дам. Добре, айде се барикадираме. Ако си намерил кол, айде да прави факлите, че ще идват бомбет. Айде, Пау. давай. Чакай малко, бе. Имаме много яйце. Не мога да спазва наш домашен. Айде, то така добре ли ти? Ма не може от едно яйце. Ай, още едно. Ти не видим дали ще ви спалне малко приятелче повече. от това. Айде. Не. Добре, Сега, Но аз съм изгладнял и ще ходя на лов. добре, дами и господа. Мислим това да бъде. И хора, това май ще бъде за този епизод. Ще има още, ще продължаваме да снимаме с Спенс. Той дори ще снима и надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, натиснете бутона Палец за нагоре. палец нагоре. Слушайте лайк. И се абонирайте за моя канал Мисто 230 и за канала на Спенс Production. И чао, хора!